Здравейте, приятели! Радко Кръцов е тук от Младежи с мисия България и съработник с Roma Networks. През последните доста години наблюдаваме, че на Балканите има голяма нужда от изграждане и обучение на ментори, тъй като в държавите от бивша Югославия разпознават също тази голяма нужда. Това е също мое наблюдение и мое проучване в България, че сега е време, в което трябва да развиеме и да обучиме новото поколение за това как да се грижат за тези, които идват след тях. Ние сме хората, строителите, духовните строители на това поколение и трябва така да се загрижиме сериозно и активно как да изграждаме това поколение. От 13 до 15 ноември в Белград е планирано интензивно обучение за ментори. Искам да ви поканя и тези, които имате интерес, моля, обърнете внимание и следвайте информацията, която ще бъде посочена на сайта. До нови срещи, ще се радвам да се видим там. До скоро!